Нищо не чувам. Аре, Коло! Ела тук, Коло! Аре, ла! Сега те ме купил. Не, аз притесняш. Аре, Коло! И Коло не идва при него. Коло и той. Сава! Аре, за Жорката! Еми добре. Ела, бе, Коло. Езика на шкембечер, бе. Ти ела. Аре, поздравя, Жорка. Жорка, аз съм мъж. Ти си по-голям мъж. Аре, бе, Коло. Че фотоапарата ми е в джоба. Коло, кажи за Жорката. Снимай кепче за Жорката. Снимам. Аре, бе, Коло. Нима ли чу? Аз и Макс се обичам. Може да те снимам? Снимай, ма. Това не се ли счупи вчера? Не, брато! Това фотоапарат е железен. 6500 евро. Минимум ти говоря. Какво стана? Не, снимай пак. Дайте на Мила да ви снима. Жорка е бил си мек. Така като те гледам, Изглеждаш ти добре, но не е добре, екстра. защото трябва да почнем живота. Бич. Поки брато. И сега започнаха игрите. И интригите. Да отидем. Моля да снимам. Снимам с My Man За Deal. моят фотоалбум, брато. My Man Deal. Some bitches got fucked up, man. Яшко е. Абе, това още не е за Жорката. Да. Ти си перас. Ще не ме интересува. Това вие имате с квартирант гей. Кой бе? Един гей, да. Той ли бе? Не, по принцип. В Щатите ще имате с квартирант гей. Кой, Жорката ли? Да, Верно е. да, Батка. да. Ще не знам. Не ме интересува. Аз няма съм в него в една стая. Не. Батка, отиваме. Айхон, Николай ще. Чакай. Ние отиваме. Къде? Батка, ние отиваме към The Muse на българско парти. Въобще не ме интересува. Кое? The Muse. You know The Muse? Какво е да Мюз? The Muse. Това е една дискотека, която не прилича на нищо. Някакъв мръсен хамбар. Хамбар! Истински хамбар, дето има коне през деня там. Точно така. Обаче, батка! Споко, батка, ние след 2 дена сме при тебе. Аз не знам на кой говоря, ама въобще не ме интересува. Чао! Чао!